Здравейте, приятели на терапия на духа и тялото, съзнателно израстване. Аз съм Мариана Атанасова, холистичен коуч, автор и водещ на канала. И днес вие сте в третия епизод на Себесъстояние, нашият подкаст Съединение на сърце и ум, където ще направим една уникална медитация за работа с страхове и тревожност. Когато говорим за тревожност и страхове, често казваме: свиваме под лъжичката, свива ми се стомаха, притеснено ми е. Както казахме и преди, нашето тяло е дом на всички емоции. Всяка една вибрира със своята честота, от най-ниската до най-високата. От болката, страха, тревожността до радостта, любовта, благодарността. Затова в медитацията ние работим с честотите, които водят до релаксация, приемане и освобождаване на ниските вибрации. Днес ще работим за нашите страхове и тревожност. Добре дошли в вашето място на комфорт, там където се чувствате истински защитени, в уют и мир насаме със своето себе. Сега, когато сте готови, седнали в удобна позиция с ръце върху коленете или в легнало положение, може да затворите очи. Оставете се на вълните на музиката. Дишайте там с музиката. Леко, свободно, сякаш сте пеперуда, като следва ритъма на вятъра. Нека цялото ви внимание и усещане е върху диханието, тази невидима нишка с живота. Позволете на тялото си да се отпусне в това пространство на уединение. Чувствайте и дишайте. Цялото внимание съсредоточете върху дишането, върху усещането за въздухът, който навлиза през носа, минава през гърлото, дробовете и се спуска в корема и излиза обратно през устата. Отново поемаме въздух през носа. 1, 2, 3, 4, 5 и бавно издишаме. 1, 2, 3, 4, 5. Ново. Дълбоко въздух през носа. 1, 2, 3, 4, 5. Издишаме през устата. 1, 2, 3, 4, 5. Продължаваме да дишаме в този ритъм. С всяко вдишване и издишване
усещате как се отпускат краката, стъпалата, пръстите на стъпалата, коленете, корема, гърдите, ръцете до пръстите, шията, главата, лицето, челюстите. Отпускаме мястото между веждите и се оставаме на усещането за лекота в цялото тяло. Продължаваме да фокусираме въздуха, който поемаме и издишаме. Стараем се да следваме ритъма на вдишване и издишване. Каквато и мисъл да дойде, приветствайте я и я пуснете. Държим фокуса на дишането. Страхът, който всеки от нас носи, е вид контрол и като такъв той праща мисли, картини. Не се притеснявайте от това. Сега вие сте във вашето безопасно място на лекота и безвремие. Вие нямате нужда от тези мисли. Ги приемате с лекота, да ги освободите. Дишайте, приемайте и пускайте мислите, които нахлуват, ако има такива. Сега, когато сте силни и в безопасност, си спомнете кога сте изпитали тревожност. Помнете си за най-големия страх, който искате да се преборите. Когато сте силни и спокойни, вижте този страх, тази тревожност. Гледнете го като част от вас, която ви е придружавала толкова дълго време. Ваше собствено творение. Дишайте дълбоко. Представете си, че сте на върха на една висока планина. И държите въже от другата страна, на което е вашият страх. Повече се опитвате да издърпате това въже, повече страхът ви дърпа към себе си. Да, имате избор да продължите да дърпате това въже или просто да го отпуснете, да го
го захвърлите с лекота и да усетите как сте се освободили от истински товар. Да, вие сте сами на този връх, но вие сте силни и нямате нужда да се опирате на страха. Нямате нужда страхът да ви защитава, защото вашето его е създало този страх в момент на безпомощност. Сега сте силни. Сега сте на най-високото и уютно място. Имате усещане за лекота. Вие сте свободни. Имайте страха, защото той е дошъл да ви каже нещо в момент, в който не сте се чувствали защитени. Сега вие знаете, че контролът е във ваши ръце и че този страх не може да ви защити, защото е илюзия. Питайте го какво иска да ви каже. Кое ограничаващо вярване го е породил. Дишайте и благодарете за опитността, която ви е донесъл този страх, защото ви е направил по-силни. Дишайте и повтаряйте на ум. Мой страх, моя тревожност, приемам те и те освобождавам с благодарност, че ми показа моята сила и независимост. Сега аз избирам да бъда себе си. Мой страх, приемам те и те освобождавам с благодарност, че ми показа моята сила и независимост. Сега аз избирам да бъда себе си. И страх, моя тревожност, приемам те и те освобождавам. Пускам те с благодарност, че ми показа моята сила и независимост. Сега аз избирам да бъда себе си. Сега поемете плавно въздух през носа и си представете, че вдишвате светлина. Вдишваме дълбоко, колкото се може повече от тази светлина и я пускаме през лицето, шията, дробовете. Спускаме я до слънчевия сплит, сърцето. Представяме си как се завихря като кълбо, стираща бяла светлина. Нека тази светлина спре всички страхове, тревоги, притеснения. Да ги изхвърли през устата
с въздуха, който издишваме. Още веднъж вдишваме светлина, завихряме я в областта на слънчевия сбрит. Дишаме през устата. Вдишваме, издишваме. Чувствайте лекотата на освобождението. Вие сте много повече от тези страхове. Вие сте истински. Вие сте вашият живот. Чувствайте своята увереност, вътрешна сила. Ставете ръка на сърцето си. Мислено благодарете за това, че сте тук, в този живот, че държите в свои ръце своя живот. Чувствайте как силата нахлува във всяка ваша клетка. Дишайте и се наслаждавайте лекотата и красотата на този живот. Запомнете този момент. Това място на умиротворение, покой. И го запазете в сърцето. Вие сте тези, които взимате вашите решения и освобождавате всичко, което не зависи от вас. Вие сте силни. Винаги се връщайте в това място на сила, за да отвръщате тревожността със спокойствие и доверие. Повторете тази медитация толкова пъти, колкото ви е нужно, за да постигнете тази увереност и контрол над обстоятелствата. От този момент, от тази минута, вие сте свободни, силни, спокойни и уверени. Взете това усещане. Дишайте. Дишайте през сърцето и си представете как пелина от светлина ви обгръща все повече и повече. Превръщате в огнено кълбо от бяла светлина над главата. Сега вижте себе си под това кълбо. Вижте себе си в своята най-добра версия. Без страхове, без колебания, изпълнени с благодарност. Светлината да премине през главата, лицето, шията, гърдите, сърцето, ръцете, корема,
краката. Това състояние, колкото е необходимо. Като сте готови, започнете леко да раздвижвате пръстите на ръцете и на краката и бавно отворете очи. Помнете, че малките стъпки днес, течение на времето, правят големите промени. Благодаря ви, че бяхте с нас в себесъстояние, единение на сърце и ум. Ще ви помоля да оставите в коментар от 0 до 10 доколко сте се почувствали релаксирани, доколко сте успели да усетите това чувство на сила, увереност, вашето истинско себесъстояние. Благодаря ви. Това състояние, колкото ми необходимо. Като сте готови, започнете леко да раздвижвате пръстите на ръцете и на краката. Бавно отворете очи. Помнете, че малките стъпки днес, течение на времето, правят големите промени. Благодаря ви, че бяхте с нас в себесъстояние, единение на сърце и ум. Ще ви помоля да оставите в коментар от 0 до 10 доколко сте се почувствали релаксирани, доколко сте успели да усетите това чувство на сила, увереност, вашето истинско себесъстояние. Благодаря ви. Себесъстояние. Благодаря ви.